Очакваш ли, мисля, като чу класирането, изпреварваш един доказан голмайстор. Ти все пак си защитник. Очакваш ли да спечелиш тази награда, след като, предполагам, си гледал какво е направил Камбуров срещу Бистрица? Да, когато разбрах, че съм избран за играч на кръга, бях изненадан. Следейки първа лига, знам, съм запознат с всички голмайстори и всички мачове, които изминават през седмицата. Въпреки това, съм благодарен на треньорите, които са гласували за мен. За мен, както казах, така е стимул и признание. След победата на Лудогорец над Левски и на ЦСКА на Тетър, горе в първата тройка става доста интересно. Как виждаш нещата да се развият поне до нова година, когато ще има пауза? Ние гледаме себе си, разбира се, гледаме всеки един мач за победа, колкото клиширано звучи, няма да чуете нищо ново от мен. Целта ни е да натрупаме самочувствие с така една хубава поредица от победи. И когато дойде време да играем мач срещу някой от първите в класирането, тогава вече се имаме по-голямо самочувствие. Следващия мач е Макински, към отговорец, този, който визирате. Така че до тогава има много време. Надявам се да сме безпогрешни до тогава и да бъдем с самочувствие в боя. И вече, ако имаме късмет, да победим. Да, И сега впечатлението ти бюро. Няма впечатление още, защото като цяло не сме гледали, не сме правили разбор на отбора на Берое. Тренираме здраво 2 дни. Утре и други ден ще анализираме играта на съперника и мога да придобия така някаква представа. Това, което знам, естествено, ние играли сме доста пъти срещу тях. Един доста качествен отбор след трите така основни претендента за титлата, които сме ние, Левски и Лудогорец. Може би те са отбора, който има доста висока класа, добри футболисти, опитват да играят футбол. Естествено, Мартин Камбуров, който е най-добрият нападател в България. Така че мога да очаквам един много труден матч, в който се надявам да излезем така с добра физическа дисциплина и с успех. Да, сега. А тези малко по-остри думи между босовете на трите клуба отразиха ли си някакви съвлекаванията? Има ли някакво развитие около вас? Така? Какви Коментирате ли мислите? ги нещо? Да. Честно казано, даже не знам каква е тази размяна на репликите между босовете. Дори не съм ги чел, да кажа честно, кой е казал и кой е нападал. Единственото, което няма да е по вестниците, бях погледнал, че така има конфликт между тях, но наистина по никакъв начин това не е повод на разговор в нашите съвлекавания и съм много далече от тази тематика. Да, След мача последния кръг тренер Нестор Ермански каза, че вие сте една двата централна двойка защитници. Влияят ли ти по някакъв начин тези думи въобще? Какъв ти е коментар за представянето на защита този сезон? Мисля, че всеки един треньор би защитил своята централна двойка или своя нападател и така нататък. Това са думи от нашия треньор, които също са един добър стимул за нас двамата. С Годуров единствено може да ни радва това на двамата. Така продължаваме да помагаме в националния отбор. Има някаква сработаност между нас, но естествено трябва да работим много и това е, мисля, че няма какво друго да коментирам. Ти ми дочу, чувстваш ли израстване под ръководството на Маестро? Може би една идея така се подкупих и опитвам така да работя по-често върху малките елементи, върху които той ми даваше насоки да се насоча и да се съсредоточа. Визирам елементарните грешки, липсата на концентрация и така може би малко липсата на увереност. Хващам се за тези думи, да казваш, че малко си се поуспокоил с това, което ти каза Несторе Маестро. Така, между феновете имаше, нали, се говореше, че капитанска талента ти тежи и може би на това си правил грешки. Ти съгласен ли си с това тяхно мнение? И сега вече, след като Бодуров е капитан, ти казваш, че си по-спокоен. Има ли нещо вярно? Все пак ти си, нали, млад футболист и капитан на ЦСКА. Да, мисля се много по този въпрос. Питали се на всички ваши колеги, дори приятели в моята среда. Най-вероятно има нещо такова. Говорил съм с близки и така, както казах, анализирал съм този въпрос. От тази гледна точка
чисто подсъзнателно, може и по някаква форма да ме повлиял. Аз съм се успокоил, малко така по отговорността да се, да се оттегля от моите рамене на една до една степен. Чисто така, ръководни фактори, когато си капитан в отбора имаше доста повече отговорности. Но, какво да ви кажа, не казвам, че в момента няма отговорности, просто така до една степен, може би на едно психологическо ниво, подсъзнателно, може, може и да ми повлиява. Благодаря, благодаря и надявам се на преслужбата.